Здравейте, V-Box! Днес съм с Иво 98, аз съм HiXPG, само да кажа. И започваме нашия Skybox Survival. Здрасти. Ами да започваме. Ти имай дървото. Добре, ти направи. Аз имам Направи дърта. каблук. Не, първо дърта ще го взема. Да. Всъщност направи такъв източник. Може да вземе и най-отдолу. Тара. Абе да. Дървото на важното. Море саплеги. Падна едно дърта. Няма да има саплеги. Няма ли има сапинки? Не. Дърта, за къде сме? Омага, това ще е едно прецелно. Ако няма... Ето едно! Yes. Чакай. Взели го? Да, сложи го в сървър. И ето там. Трябваше едно по-надолу. Добре, няма нищо. Чакай. Дай едно по-надолу. Добре. О, той има две сам. Две ли има? Значи ти си заведен. Аз имам... О! Мислих, че помня. И отново забравих да сичам. Така ще Няма бъде... нищо. Ще бъде до и 20. Не, до и 25. Да. И 25 значи. О, да. Значи има 30. То дър ще го вземем после с вода, така. Или, да. Така сега да направим къвъстон. Колко дър ти имаш? Да, направи. А за какво също го има? Не, ще трябва да е още едно надолу, защото нали знаеш, че трябва да има. Но където е двойно. Така е, че пак сме прецени. Не. За какво само го взе? Я да видим какво има в честа, стринг. После си набавим. 24 дъски имаме на секунда. Workbench. Bench. Workbench. Дали се прецени? Имам кирка. Ти нямаш. Имам... Не беше така. Ето тук още едно трябваше да е. И ето... Така, чакай. Не. Е така. Добре. Айде. Ама тук ще е лава. Водата не, водата. Водата тук. Водата е тук. Добре. Like I said. Упс. А пак се бъгнеш, нали знаеш? Няма да взе. Ако те беше бутнал в лавата. Абе, пречи ми. Дано те бутне в лавата. И сега трябва да съберем доста къп. И явно сме на такъв скайблок. Аз изтеглих някакъв 1.3. И както виждам няма там, нали, преди имаше там някакви кактуси и глупости, един портал. То няма нищо. Какво ми беше пак? 20 кабел. И само да направя едно нещо. Нещо. Абе, спокойно. Искам да го направя. Знам.
Толкова Не дяло. знам за какво го правих тук. Какво е това, бе? О, ма вземи. Мислих, че пана. Ай, това е такова, бе, за водата. Ай, слизай, излизай. Не, сериозно, дай едно къл. Не! Чакай. Абе, спокойно, бе. Ти кирката. Чакай. Чакай, първо да ни трябва малко такова. За инструменти. Бе. Нямам си да. Окей, ето друж. Само да не пусна фалата. Взимам за секунда водата. Чакай, не още. Добре, не, стой. Стой. Трябва... Добре, и сега веднага ще я махна. Стой. Хайде, радваш. Ти събирай, аз ще измисля как да взема този дърт. А на другото дай ми малко къво, защото ми трябва да си направя нещо. Нещо почва на бържди. Какво правиш? Не, ще стана обсиден. Какво правиш? Аз няма го правя. Аз ще го правя, дай ми само малко къво, защото ми трябва. Окей. Нямам, няма. Не, пази се. Ще изкипя, пак. Кого? Ети още. Какво правиш, дявол? Не, това ще ми стигне. Надявам се. Омага. Ау, шит. Не, грешка. О, не, само не ми каза обсиден. Заплава надолу. Виждам лава да пада. Да първо да кажа беше без ниска. Идвам. Да го гледна. Честно, може ли за малко да изкараме лавата, защото да махна този дърт? Идея. Първо? Нали? Не знам. И водата. What the fuck има още лава? Не, откъде е водата? Добре, Не. О, yes, успях. Хванах се точно на време. Тирай се просто. Не, аз се хванах точно на време за водата. И аз пък точно на теб. Добре, като скачи горе ще бъде края на първия епизод. Ау, what? Не, как? Какво? Не! Как се задавя? Не удави. Не копай повече от мен. Никога. Добре, айде това е края на първия епизод. Първи епизод. И втори се да се. Чао.